Това има очила. Имаш очила, да. Слагай ги пак. Виж крава! Крава! Къде има крава? Няма. Я покажи какво набрахме. Я покажи. И брах цветето. Набра цвете. Браво! Най-накрая привет от мен. Ако се чудите това мистериозно пътуване и бързите кадри преди малко какво значи, всъщност значи, че се намирам в шоурума на H&M. И всъщност днес ще показваме студио колекцията Пролет-лято 2019. На мен се пада страхотната чест всъщност да гримирам модела, което ми се струва всъщност супер интересно. Вече в момента още сме в приготовление, между другото. Шоурумът не е завършен, но много скоро нещата ще са готови да посрещнат гостите. И аз нямам търпение всъщност да ви покажа грима, който ще правя. И ето е визията, която направихме. Като виждате, много светло, хайлайт. Ползвахме бронзов молив около цялото око. Общото така си представям грима. Ако отиде човек на почивка в Аризона и естествено има време да се гримира. Но идеята е да е бронз, светло, свежо и естествено. И така има време. Реших да ви покажа набързо какво взех от Paradise Center. Понеже с неща за работа. Класическата база на MAC, честно казано много я харесвам. И бази за грим доста бързо свършват. Като цяло при мен тече винаги ми трябва. Хайлайтър Mary Luminizer на The Balm. Много приятен светъл ванилов цвят. Ето ми го стария. Понеже е почти свършил. Но ми е любимия за булки. Общо сето. И понеже в момента цената е просто феноменална, 49 лева. Най-ползвания при мен Double Wear на Estee Lauder. Ползвам го за грим винаги, когато клиентът е с мазна кожа и с повече проблеми. Този цвят общо сето винаги пасва добре. И това е. Неща за работа. Тук съм с човека от кетеринга, извинявай, не ти знам името. Ангел. Ангел от Миам. Да, Миам, нали? Миам, да. Ще сложа линк отдолу, просто това е най-уникалният кетеринг ever. Искам да ви покажа ето това. И сега ми разкажи това, което ми каза преди малко. Това са купички от истински кокос. Режат се, след това се чисти отвънка самия кокос, дялка се, полива се. Искам да кажа, че не са поръчани от AliExpress, ами човека лично го е направил това нещо специално за това събитие. Това се казва да си обожаваш работата. Това никой не държи живи общо заето. Браво, браво. Аз всеки път, в който работя с Миам, трябва да ви кажа просто жестоки са, уникални. Някой ден, ако се омъжа... Нищо и дори може да се дадем повод за омъжване. Така.
Тук съм с 65 годишната рожденничка. Привет! Привет, Ваня, рожден ден днеска чак. Всъщност да, астрални близнаци. Ваня, моя Ваня. Какво Иван? Чакай, сега да ти кажа нещо. Бях онзи ден с една жена, която ми вика: ти знаеш ли тази гримьорка Ваня Джаферович? Аз да викам: да, знам я, да, абсолютно наясна съм коя е тя. Но това мисля, че най-често ти го казват, нали? Не е първия път. Мисля, ще ни черпя половин час. С си възраст, мисля, че черпя. Каква е тази пределна възраст? Виж сега, ние сме късметлики, защото ще вземем от хубавите бомбони първи. Да, ма ти на 32 става 36 и каза, че двойно е такава, как се казваше? Орисите ме. Място Орица много пари да имаш. Много добре. Да. Като сме онлайн, ще кажем много с М такова отзад да имаш. Ето дивам тя. Най-хубавите. Как е това? Двойно пълнолетие. Блондинка съм просто малко. Аз ще открадя един марципан. Двойно пълнолетие на 36. Нали? Така ли е? Вървим си тук с Звезди и с Валери и си говорим всъщност за Айкос. Тези леки цигарки, модерни цигарки. Модерни, не знам колко леки. Миришещи на туалетна. Не мога да ги понася. Рекламира да ги като планински въздух, съчки, гора, портокали, всякакви такива. И всъщност от Звезди чувам, че явно доста често срещан страничен ефект от тях е кървенето на венците. Много хора се оплакват. Да, включително и аз имам познат, който се оплака, само че мислих, че е само при него. Така че не пушете. Нищо не пушете. Наистина и кожата ви ще е благодарна. И ние ще сме благодарни, не пушачите също. И храната по-вкусна. Както бях видяла, по-патриотично е да си изхвърлиш фасчето в кофа за буклук, отколкото да си сложиш флагче на колата. Вярно е. Тоест трибагареник, нали? Нали ме разбирате? Ето, повод това, което казвам, видиш колко флашчета. Да, мисля, ние не пушачите със сигурност не от нас. И инфлуенсъри, рекламирайте цигари. Да. Скрито. И всъщност останалата част от вечерта ще прекарам с отново тези красиви момичета, обаче този път ще си говорим за гримове. И то, хайде, така. Naked Reloaded с Urban Decay сме на вечеря. И ето виновника за днешната вечеря. Hello! Новата ни палитра на Urban Decay. Виждате, мекичка е. Не знаех, че опаковката е мека. И ето ме най-накрая в моята кола отново. Взех си от Paradise. Може да познаете колко паркинг платих. Цели 18 лева. Но това е положението. Просто нямаше в случая начин как. Честно казано, хремата ми е супер зле. И въпреки, че събитията бяха супер приятни, болестта ми не се повлия много добре от излизането, но нищо. Аз се прибирам сега към вкъщи. Казвам ви едно голямо чао. Надявам се да ви е било интересно. Надявам се сте видяли нещо готино в видеото. И очаквайте скоро нещо ново.